се пренасочил към нещо друго, което също така ще разбуни много духовете на най-малкото на българските историци. Предстои да излезе една твоя книга. Кажи нещо повече за това. Не знам дали духовете на историците ще разбуни. Аз повече разчитам... Как влезе в историята от филологията? Да, разчитам на читателите, обикновените, колкото на зрители, на историците професионалните, защото тях нищо не ги очудва. Те си вървят вече по прокарания път и нищо не се променя във вижданията. В продължение вече на веки нещо. Е много консервативна тази наука, за съжаление. Значи, как се преориентирах, това остана случайно. Аз съм филолог. Да. Като бях в Австрия, слушам някакви имена, които ми звучат като български. Нали? Уж немци, Елка, Йошка, Куно. И към се брех, каква е тази работа? Случайно ли са тези съвпадения? И почвам да търся вече отговор на въпроса. Записах се в Националната библиотека на Австрия и почнах да правя сравнителни проучвания на българските и германските лични имена. Значи изненадата ми беше повече от голяма. Старите немски именици, тъй наречени старогермански имена, съм намерил няколко хиляди имена, които буквално 100% съвпадат по звучене с български имена, регистрирани в продължение от 6 век, да кажем, и до 20 и до днешно време, регистрирани в България като български имена. Аз първоначално си помислих, че това означава, че ние сме от германски произход. Нали? Логично е така. Щом толкова, няколко 6500 имена съм намерил, едно към едно съвпадащи, нали, които са отбелязани като старогермански. Говорим за антропоними, за лични имена. За лични имена, като старогермански, точно съвпадение с българските и то взети от българските именици, които са издадени в България. Почнах да търся отговор. Почнах да се интересувам от старите германски народи, като такива се водеха. И те и сега се водят срещу готи, вандали, херули, гепиди и така нататък. И като преглеждах каталога, изведнъж изплува име на един българин, нали, автор на книга, която се нарича немски Готен Ода Българен. Или Готи или българи. Готи или българи. Точно по темата съвпада. Името не ми беше непознато. Бях си купил една книга за произхода на българите преди да тръгна в Австрия, но не успях така да я прегледам внимателно. Така ми се видя малко трудна за четене. Няма достатъчна подготовка да я прочетеш. Да. Наистина тя изисква една подготовка по-сериозна, за да можеш да я възприемеш тази книга. Но сега вече съвпадаше с моите интереси и аз почнах да я чета внимателно. До какви изводи стига доктор Ганчо Ценов? Доктор Ганчо Ценов, кой е най-напред? Кой е доктор Ганчо Ценов? Е професор в Берлинския университет, доктор по история. Човек, който в продължение на 40 години се е занимавал с стара българска история. Къде са тези 40 години? 40 години, това е началото на 20 век до някъде до към 40 години. На 20 век, да. До 40-та година, мисля, че излезе последната му книга. Той е издал близо 15 книги, половината от тях са на немски език. Всички са на тема стара българска история. Работила в библиотеките на Ватикана с оригиналните латински, гръцки източници, цитира тези източници, превежда ги на български, въвежда ги за първ път в научен оборот и доказва с факти в ръцете, че готите, това не са никакви германци, това е другото име на българите. И между другото, един от аргументите му, интересното е, той само няколко имена превежда, например, казва, и така, спомня, мога да го цитирам даже, възклицава: ако Генчо, Видимир, Градимир, Властимир, Велизар не са славянски имена, тогава аз не зная как трябва да звучи едно име, че да бъде наречено славянско. Да. Тоест и имената са също един от аргументите му, но не, той има и много други по-сериозни аргументи. Аз обаче обърнах внимание именно върху това и почнах да изследвам имената на готите. Значи близо 1500 готски имена едно към едно съвпадат с българските имена. Но не само готите. Значи Прокопий Кесарийски пише, че готски племена са и вандалите. Т.е. вандалите спадат към готските племена, херулите спадат към готските племена, гепидите и така нататък. Т.е. тия всички, които са
в днешната историография ги тълкува като германски племена, те са всъщност готски. А след като готите са българи, съответно и тези имена също, и тези племена също са български, а не са никакви старогермански. Ето ви отговора на въпроса защо толкова много те наречени старогермански, аз в кавички ги вземам тези старогермански имена, отбелязани като старогермански, съвпадат с българските и не съвпадат с днешните германски, което е най-интересно. Така, обаче, само имената Не са, разбира се, не са единствения аргумент имената, въпреки че това е много сериозен аргумент, защото става въпрос за много факти, реално погледнато. Основният аргумент всъщност не става въпрос само за готите. Става въпрос за това, че въобще ние българите не сме потомци на някакви пришелци, както се трактува и до ден днешен от историографията, нашата история, а ние сме коренно население на Балканския полуостров. Ние сме тези, които са наричани траки, ние сме тези, които са наричани славяни, пак на Балканския полуостров. Защото ние сме първите славяни. Названието славяни върху другите славянски народи се разпространява много по-късно, когато се създава езика на Кирил и Методий, които използват този стар славянски език, да кажем църковен славянски език, го използват в държавната си практика, в писменността и така нататък. И от тогава те започват да се наричат славянска. Първите славяни всъщност сме ние, българите. Тоест, това е другото име на българите. И съответно вече на последното едно общо име, което обединява всички български племена, това са българи като такива. Тоест, траки, славяни, българи е едно и също в различни периоди. Това означава, че не е имало прабългари. Това означава, че не е имало никакви прабългари, че това е абсолютна измислица. И всъщност аз имам отговор на въпроса защо. Защо е измислено? Защо? Кому е било нужно да се фалшифицира древната история? Да, ето това, което вече ви казах. Немците си приписват готската история на себе си. Какво означава готите предци са на немците ли или предци на българите? Готите са едно племе или един народ или племенна група, за която се знае, че още в 3 век са имали писменост. Още в 3 век са имали църква, християнска. Носители на цивилизация, на цивилизованост. Нещо повече. Старите гръцки и византийски автори единодушно твърдят, че византийските всъщност автори, като Прокопий Кесайски и Йордан, твърдят, че готи и гети е едно и също. Гетите са траки. Съответно, българите са готи, готите са гети, гетите са траки, българите съответно траки. И тук се наместят вече цялата. Прабългарите са един измислен народ, който никога не е съществувал, от който няма никакви следи, никакви документални потвърдения. Това е една измислица на немците, защото те крадат нашата история, тази част, готската част от история, и я заместват с един фалшификат и по този начин се изопачава историята. Имат интерес. И не само те са крали от нашата история. Много други са крали от нашата история. Просто аз ако почна сега да говоря на тази тема, няма да не стигне не 1 час, ами 10 часа няма да не стигнат. Затова, всъщност аз сега подготвям една друга книга. Толкова лесно ли е да се фалшифицира? Все пак, добре, прабългарите не са оставили писмени паметници, но нали, поне от основаването на българската държава на Балканите има византийски източници, не може никъде да не се засягат тези. Доколкото знам, има византийски източници, в които се разказва за Аспарух, да кажем, че е преминал някаква река, която се счита, че е Дунав. Между другото, тя не е Дунав, въобще е друга река. Това е отделен въпрос. Пак се чувствам студентка първи курс, честно ти казвам. И той бил прабългарин, някакъв монголец, тюрк, иранец, да го знам още какъв, който дошъл от далечния изток с някаква орда, диваци, които са номади, които изведнъж стават уседнал народ, строят градове с водопроводи, с дворци, държава, цивилизация, писменост. Просто това са неща, които не се случват. И то никъде изрично не е казано, че Аспарух е основател на българска държава. Така се тълкува. Нали? След като той нанесъл поражение на... византийски източници или бъркам? Те се тълкуват така. Там не е написано. Нито Теофан, нито Никифор пишат, че Аспарух е основал първата българска държава. Това са изводите на историците. Те пишат, че Константин Погонат е принуден, след като търпи поражение от Аспарух, да подпише с него мирен договор. Това не означава основаване на държава. Българска държава е съществувала, да не говорим за това, че самата византийска държава, тъй наречена, каквато между другото също не е съществувала никога в историята. Това пак е измислица на историографите.
Нали, такава държава не е. Византийска държава или империя в нито един документ стар, върху нито една карта няма да видите написано. Това е държавата Романия, която се намирала на юг от Балкана, която е българска държава, управлявана от българи, по население българска, патриарсите са били българи, военачалниците, такива като Велизар, например, също са били българи. Откъде на къде тя е гръцка държава, това също е една от измислите, една от големите фалшификации, които са приети, са наложени отвън на нашата историография. И тези неща, между другото, което е интересно, са ги разбирали още такива хора като Георги Раковски. Георги Раковски има едно такова изказане. Щем доказа необратимо, че ние сме най-стария народ в Европа. И той е имал данни, той е имал достъп до летописи, до стари летописи, които после са унищожени или са похабени. И какво е ставало с българските летописи, знае се, нали, с българската книжнина въобще и на територията на България и другаде също. И продължават, между другото, да се похабяват. Аз сега имах възможността да работя в ръкописния отдел на Румънската академия на науките. И искам да ви кажа, че оставам шашнат. Значи, вземаш един сборник с ръкописи славянски, няма сборник, такива дебели, нали, с дървени подвързии, в които да няма отрязани с ножици 10, 15, 20, 30, 40 листа, отрязани внимателно с ножици. После е сложена нумерацията правилно. Все едно, че не са отрязани. Все едно, че не липсват. Добре, но това е елементарно. Това всеки, който го вземе в ръце, може да го види. Точно така. Ама никой не казва, никой въобще не казва. И в българската библиотека същата работа е така. Вземете един опис на славянските ръкописи. Липсват листа от началото, липсват листа от средата, липсват не знам си къде. Тези ръкописи, по-голямата част от тях, между другото, са в много добро състояние. Не е природата виновна. Значи някой е късал, някой е рязал. Защо? Какво е рязал? Какво е искал да скрие? Това е искал да скрие. Това е искал да скрие, че ние сме най-стария народ, ние сме дали цивилизацията на света, ние сме дали писмеността на света. Тази наша история е открадната и заменена с един абсолютен фалшификат, който е измислен в немските, в австрийските кабинети през 17, 18, 19 век. Ще питам нещо, без да ми се сърдиш. Значи, ти знаеш, че още взето има двама души, на които вярвам безрезервно. Единия вече ми е гостувал, днес ми гостуваш и ти. Интересното е, че мненията вероятно се различават по този въпрос, но това няма значение. Искам да те питам, имаш ли подкрепа от съвременници, в смисъл? Не те питам дали имаш подкрепа в България. Искам да питам, има ли други учени, чел ли си неща на съвременници, не на по-стари учени, които по същия начин, сега никой няма да седне да защитава България, в смисъл да доказва нещо, което е, да речем, свързано с България, но доказателства, че наистина има фалшификации на историята. Да, и в България има хора, които се занимават с разоблачаване на тези фалшификации. Ще спомена името на математика Йордан Табов, който се занимава с историческа хронология, използвайки данните на астрономията. Това, между другото, е започнато още от Исаак Нютон. Исаак Нютон е известен като физик, математик. Никой не знае, че той като астроном, никой не знае, че той се занимавал и с история. И той е един от първите, който е разоблачавал фалшификациите и е казвал, че историята е изкуствено разпъната във времето. В наше време в Русия също с историческа хронология се занимават академик Фоменко и Носовски, които също доказват, че със съвременни математически методи, с помощта на компютри, с разчети и така нататък, че историята е изкуствено разпъната във времето и че поне 1000 години са добавени най-малко. Тоест Христос е роден не преди 2000, а преди 1000 години, да кажем, горе-долу. И съответно цялата тази хронология, това е една изкуствена разпъната. Всичко тези празнини са попълвани изкуствено с някакви измислени императори, с някакви измислени имена, някакви измислени събития. Или напротив, се мултиплицират събития. Едно и също събитие се пренася от един век в друг, в трети, в четвърти и така нататък. Като се сменят, да кажем, имената на участниците. Това са много сложни неща, които трудно по телевизията е невъзможно да се обосноват. Аз съм готов да имам достатъчно материали и доказателства за една дискусия, това, което го говоря, бих могъл просто да го докажа. И всъщност сега пише вече втора книга. Тя е пак свързана с имената. Аз не казахме нищо, ти не каза нищо за първата, която предстои да излезе. Какво представлява тя? Първата книга се нарича
сега тази, която предстои да излезе, ще се нарича Българският именник в Стара и Нова Европа. Тя представлява един сравнителен антропонимичен речник. Тоест тези имена, с които започнахме разговора. Готски имена, български имена, тракийски. 3500 тракийски имена, едно към едно са съвременните български. Като тракийски са фиксирани, значи имената Геню, Колю, Ваню и така нататък. Значи ние си мислим, че траките са някакви... Ние нали сме правоприемници, аз започна да говоря с юридически термини. Твърди се, че те са били асимилирани, че те са били унищожени, че техният език няма нищо общо с нашия, че те въобще нали, едва ли не в природата ни са, или са някакви остатъци от тях останали, разбираш ли, които не са изиграли почти никаква роля в едно... Не, мисля, че това дори конвенционалната история вече не го възприема сериозно. Не знам доколко не го възприема. Аз в учебниците и на моите деца в учебниците им се обяснява, че нашия народ се състои от 3 компонента, че ние не сме единен народ, нали? А ние сме някаква смесица от 3 компонента, траки, славяни, някакви прабългари, Тоест траките са славяни, нали, говорихме за това. Това е едно и също. Прабългари не е имало никога. Съответно, ние не сме някакъв смесен народ, а ние сме си един корен народ, който всъщност никога не се е смесил след някакъв друг народ тук, защото просто ние си живеем тук от памти века, от един автохтонен народ сме на Балканите. Добре, кажи някакви по-конкретни неща. Ти си ми донесъл карти, подготвихме карти, нали, колегите имат готовност да ги пуснат. Нещо по-конкретно, нещо... Добре, ако може да покажат картата на... Първата карта. Първата карта, да. Това е една стара карта. Колко стара? Може значи, да кажеш? Счита се нейният автор бил Свети Иероним от 4 век, а информацията, която е използвал за съставяне на тази карта, е от Евсевий, който пък е църковен историк от 2 век. Тоест, фактически това е информация от 2 век. Какво е това всъщност? Това е карта на Балканския полуостров. Всъщност тази отсечка на картата е Балканския полуостров. За съжаление, аз трудно сега с пръст мога да покажа това, което... Ето го, това, което... Там пише, нали, недалеч от Константинопол. Константинопол, това е фигурката. Да, фигурката, недалеч от нея. Тя е иначе, тя е инако ориентирана, не е на север и юг, а тя е ориентирана, източно ориентирана картата, както обикновено на старите карти са били. И значи там, ето, където е с червено оградено, там пише Мизия, аз го чета Хора, Булгария. Някои четат Хек, Bulgaria, да кажем Атанас Орачев, от чиято книга е взета всъщност картата, му отсира, че това било, която е днес България. Което не е вярно, защото там се пише ясно са думичката хора. Хората означава страна, държава. Но независимо от това, просто картата, на тази карта е означена България като страна и като държава. Не като племе, даже някакво диво неорганизирано, а като страна и като държава. Това било някаква късна добавка. Може да се направи един текстологичен анализ, в който аз съм сигурен 100% може да се докаже. Всички тези надписи са правени от една и съща ръка, с един и същ почерк, с една и съща боя и никакви по-късни. А и кой е имал, кажете ми, кой е имал интерес българите да ги прави по-древни, отколкото са? Има ли са интерес другите да си правят тебе си по-древни? Българите са нямали достъп до тези старите карти, да могат да фалшифицират. Това е карта, която е намерена от един немец през 19 век. За тази вече говорим. Да. А това е друга карта, значи. Ето на тази карта, направена от известния холандски картограф Абрахам Ортелиус. Значи, виждаме България, виждаме държавата България, виждаме племето, всъщност това е карта на Стара Мизия, на древна Мизия, която той е направил възоснова на старите източници, гръцки, византийски, антични, латински и така нататък. Значи, и виждаме племето Булгари, което е оградено. Да, на две също думи. На тази карта са племената Трибали, Аби. Аби се споменават от Омир. Омир, това е според официалната... Само още веднъж ми кажи, от кога е датирана тази карта? Значи картата е от 16 век на Абрахам Ортелиус, но е правена по възоснова на старите източници. Той не може да го измисли това нещо. Всичкото. И освен българите от съвременните народи, никакви други не са. Няма власи, няма гърци, няма албанци, има само българи там, като племе означено. Значи, той нарежда българите сред най-старите тракийски племена, включително, нали, казвам, абиите. Абиите са споменавани от Омир в неговия епос, а това, нали, се води 13 век преди Христа.
Между другото, има и други индикации, че българите са, нали, има една статия Йордан Табов, българите в Троянската война. Значи, той цитира Йоан Малала. Йоан Малала от 6 век, византийски автор, който пише: Ахил води със себе си 300 мирмидонци, които са днешните българи. Това е 6 век. Това не го пише българин. Да. Друг автор, Йоан Цеца, нали, в едно от неговите произведения пише пеоните. После ще покажем тази карта. Не, тази карта вече няма нужда от нея. Йоан Цеца, другата карта не. Другата карта няма нужда сега от нея. Не, това е не тази. Това е предишната, дето. Херодот, да. За тази поговорихме, другата беше... Другата не трябва за сега. Няма за сега, няма да говорим за нея, да. Да, и Цеца, значи, твърди: пеоните са българи. Не вярвай на глупците, които си мислят, че пеоните не са българи. А кои са пеоните? Пеоните са споменани от Херодот, като старо тракийско племе, което е живяло на територията на днешна Македония. Това са няколко случайно съхранени индикации, защото другите неща просто са изтривани, изрязвани, като почнеш да четеш ръкописите, нали, и дори издадените лакуни. Значи, те наречени лакуни. Какво значи лакуна? Лакуната значи повреден, изкуствено повреден текст, не от природата. Защото, нали ви каза, ръкописите са в достатъчно добро състояние, тези, поне които са издавани. Лакуните, това са зачертаване, късане, отрязване на информация, която не се вписва в създадения вече мит, който господства в историографията, че ние сме пришелци от не знам си къде, от Сибир, от Алтай, от Монголия, от Тибет, от къде ли не. Нали, даже и, нали, има такива заявления, че сме потомци на тези самоедите там, какви са, якути, други там. Това не го бях чувала. Имаше, и то доста сериозно. Такива. Добре, чакай сега, кажи ми нещо друго. Това, значи, на мен предаването не ми е историческо, нито аз съм историк. Така че, ако в момента изглеждам на нашите зрители недостатъчно компетентна, въобще не се притеснявам от това, защото не само, че не съм историк, но дори не съм учила история в училище. Знаеш защо. Обаче, знаейки за тези неща, неведнъж си ми ги разказвал, аз те поканих да поговорим за тях, защото те единственото, което доказват, че ние наистина сме един много славен народ, много повече отколкото в момента ни се позволява да знаем, според твоите теории. Но в България има хора, има историци, сегашни историци, нали, които също така са много родолюбиви и също държат на това името българин да звучи гордо дори в въпросната Европа, с която са ни пълни устата напоследък. Няма ли си разговор с някой от тях? Няма ли си въпросната дискусия, за която... Защото аз в момента мога само да слушам зяпнала, нищо друго не мога да направя, не мога да ти възразя. Значи опитвал съм се, искам да ви кажа, ни приемат, ни предават. Значи има нещо, което блокира, нали, при тях. Това са предразсъдъци, които са внушени още в студентските години. Неща, на които те вярват, както вярва един религиозен човек в догмите на неговата религия. И да започнеш един историк да го убеждаваш, че тази история, която той преподава, е фалшива, е все едно, че да започнеш един католик или един мюсюлманин да ги убеждаваш, че няма Бог, неговите догми и догмите на съответно мюсюлманството или католицизма са лъжливи и така нататък. Как ще те възприеме? Точно така възприемат и история. Тоест, тази история, която тя не е наука, тя е религия. Тя се основава върху вяра, върху една сляпа вяра. Това, което са написали някога, едни лъжци, защото това е една целенасочена дезинформация. Искам да ви кажа, аз не знам дали имаме време сега, с колко време разполагаме. Нямаме много време, но бихме могли да кажем тази карта, третата, която... Последната карта. Или третата? Да, третата карта. Третата карта, може. Третата карта, ако може. Иска просто да ви покажа какви са механизмите на дезинформацията. Третата, другата, следващата. Последната карта. Значи, това е карта Орбис Херодоти, взета от атлас това за Скития. На класическите и антична география, направена от Самуел Бутлер, английски учен от 19-ти, началото на 20 век. И там, ето виждате Скития, не знам, тя не се вижда, е разположена, е нарисувана на север от Черно море. Откъде е взета тази информация, че Скития се е намирала на север от Черно море? Това е Орбис Херодоти. Съответно, информацията би трябвало да бъде взета от Херодот. Така.
вземам оригинала на Херодот и чета къде се е намирала стара изконна Скития, както той каза, Архая Скития. И той пише, стара изконна Скития, с черно на бяло се пише, се намира на юг от Дунава. Като вървиш 20 дни пеш на юг, стигаш до море, което ще е мраморно море. От изток се мие от друго море. Кое ще е това море? Черно море. Така. Какво търси тогава на север от Черно море Скития? Защо я рисува този бутлер? И добре, защо я рисува там? Защото това е фалшификация. Това е фалшификация. Това е един от механизмите за фалшификация. Значи при превеждане. Добре, това си ми го разказвал. Неправилно е преведено на български първо. Значи, българският преводач, не знам дали преводача е виновен или неговите редактори, по-скоро неговите редактори, не вярвам преводача да преведе, нали, съвсем сериозно, Архая Скития с израза крайбрежна Скития. Тоест и изконна Скития. Изконна стара Скития израза го превежда с крайбрежна Скития. С едно, че крайбрежната е тук, а не крайбрежната е някъде на друго място. Добре, това е само част от Скития. Само ми кажи. Че това е фалшификата. Руският преводач още повече е фалшифицирал нещата. Сега няма да ги цитира, но... Да, само ми кажи, добре, нали след като оригинала съществува, има вероятност някой, такъв като теб, да го прочете този оригинал? Аз не мога Тогава да разбера. Защо? Аз не мога да разбера. Аз не мога да разбера, например, защо един Александър Фол, Бог да го прости, когото аз много уважавам и където имам възможност да го цитирам. Защо един Александър Фол в една книга посветена на антична география цитира Херодот не от оригинала, а го цитира от руския превод. Не вярвам да не е знаел гръцки език. Обаче явно политическата ситуация е такава, била, може би по това време, че той не е могъл да игнорира руския съветския превод и да дава нормалния превод, в който пише съвсем друго. Разбирате ли ме? Не, мисълта ми беше, че въпросът е, че всички тези неща, които ги говориш и в момента могат да бъдат видени, нали? Могат да бъдат прочетени. Могат, ама не се четат. Добре. Не се четат. Превежда се толкова фалшиви преводи, не можете да си представите. Значи, редовно се превежда, пише в оригинала. Да кажем, готите там или скитите преминали реката. Не пише коя река. Превежда се, преминали Дунава. Добре, само една ли река има на Балканския полуостров? Значи, или, например, такъв пример. Готите, скитите преминават Танаис и се оказват в Тракия. Танаис било днешния Дон. Добре, нерде Ямбол, нерде Стамбул. Къде е Дон, къде е Тракия? Значи или Дон не е там, или Тракия не е там. Тях излиза император Деци и нанася поражение. Нали? Иска да ги изтрепи всички до крак, нали? И значи, не иска да ги пусне да преминат така назад. Значи, римската войска преминава пак Танаис и не пуска скитите да се върнат в техните земи. Значи, римската войска излиза в Тракия срещу скитите. Преминава Танаис, пак нерде Ямбол, нерде Стамбул. Къде е Дон? Южна Русия. С какво? С въздушно-десантни с самолети ли? С какво са се пренесли толкова бързо римската войска, че да не пускат скитите да се върнат в техните земи, които са се намирали ушким на север? А защо скитите са важни? Скитите са важни, защото те са нашите предци. Има определение от Стефан Византийски, неговата енциклопедия етника, където си пише черно на бяло. Скити, тракийско племе. Ако скитите са тракийско племе, какво търсят те в Централна Азия, кажете ми? Какво търсят те на север от Черно море и така нататък? Много така. Един от механизмите просто при превеждане, при тълкуване, при коментиране, лъжи се при превеждане, изопачава се. Разбрах. Сега, обаче, тъй като наистина ни остава страшно малко време, бих искала да те помоля да кажеш... В смисъл, то е ясно, въпросът ще ми е малко риторичен, но все пак, тъй като все пак говорим и за будителството като такова, ако се приеме, ако наистина бъде преразгледана историята, с какво това, въобще с какво твоите изследвания биха допринесли в крайна сметка за националния ни дух, за нашето национално самочувствие? Това ни връща самочувствието, точно това е. Първо, се извършва една просто справедлива акция. Ние си връщаме откраднатата история, разграбената история. Тази история е открадната. Всъщност, аз не знам колко разполагаме, пак не се ориентирам във времето. Малко време. Изнасят се летописите, писани на Балканския полуостров. От Константинопол се изнасят от цареградския патриарх Гемист Плетон през 15 век в Италия. И оттам се продават за големи пари на владетели, които въз основа на тези византийски хроники, които описват балкански събития,
правят история на съответните си народи и държави, като се изкарват много древни, потомци на римски някакви императори, не знам си какво. А ние оставаме без история и ни се скъвалъпва един фалшификат, който ни се натрапва, защото още Паисий в неговата история славено-българска пише са черно на бяло. Гърците не са знаели, че българите са българи, а са ги наричали готи и хуни. Са ги наричали хуни и готи. Ето възоснова на това едно само изречение кратко, Ганчо Ценов е направил една такава дебела книга, което го доказва това нещо. Не е за игнориране и Паисий, бил някакъв неграмотен, невежествен монах. Не е така. Както не е и неграмотен и Георги Раковски. Георги Раковски е обявен за наивник, за дилетант, което не е вярно. Аз съм намерил една книга на Георги Раковски, която с 300 зора, между другото. В Националната библиотека я няма. На Георги Раковски книгата е издадена в Одеса, в Националната библиотека я няма. Значи в окръжна библиотека я намерих, не ми я даваха, нали, чак на третия път. Ми я дадоха с 300 зора, я откопчих от тях. Та в нея той цитира в оригинал Херодот, Тукидид, Стефан Византийски, други антични автори, френските автори, които са писали. Той е бил в крак със съвременната наука. И не само в крак, той е спорил и е доказвал, че западните историци фалшифицират нашата история. Затова не го обича, затова той е нарочен за дилетант, за лаик, нали, за някакъв наивник, който нищо не знае, който нищо не разбира. Което просто не е така. Просто не е вярно. А не само той, академик Цани Гинчев, например. Той също си е бил, твърдо бил убеден, че ние сме потомци на славяните, славяните са траки и така нататък. Но тази линия, българска всъщност, нали, нормална линия, която е нормална, ние сме просто... И нашия народ това го чувства. Вървете в Тракия и попитайте хора. Те се чувстват кореняци. Никой от нас. Ние трябва да бъдем с дръпнати очи, ако сме дошли от далечния изток. Трябва да бъдем от Китай, ако сме дошли от не знам си къде. Сега от Китай. Някакъв китайски учен китайците, нямам време за китайците. Ми цитират, нали, че... Нямаме наистина време, да. Мен ми се иска просто много дебело да подчертаеш, че това ни е необходимо. Това ни е необходимо. Не да се чувствам, нека се върнем в контекста на съвременността. В тази въпросна прословута Европа, където влизаме едва ли не като бедни роднини и така нататък. Не е така. Европа се връща към нас. Европа, първоначалното название на Европа, това е на част от Тракия всъщност. Европа, това е част от Тракия. И всъщност това наименование иде от Еврос, названието на река Марица, която по-рано се наричала Еврос или сегашния Ибър, нали, притока на Марица се нарича Ибър. Тази област, част на Тракия, се наричала Европа и от тук вече това название се разпространява по целия континент. Както между другото и Германия. За да си имаме самочувствието, че ние Велизар винаги сме били Гот и бил германец. Той е роден в Германия. Къде е тази Германия? Сапарева баня. Там е била Германия, старата. Точно те. Сега има река Джермана, която по тези земи тече и оттам иде Германия, оттам иде Германия. Нищо общо днешните германци с това име нямат. Просто изкуствено. Ето просто как се краде история. Да, това вече го изяснихме, но това ни е необходимо наистина за... И за самочувствие, и за справедливост.